Здравейте, сега ще ви покажа как се прави игра с GameMaker. Така, първо ще покажа как да се изтегли. Ето го за Мунда. Тоест от за Мунда и са тегли 7.0. Така, влизате в торрент. Тегли са 7.0, защото е най-лесно. Тоест 8.0 пак става, но е по-трудничко да се използва. Пък и е едно и също, честно казано. Аз съм имал и 7.0, която сега ползвам, и 8.0. Така. Вижте. Чакайте да се заради, простите, но ми е малко бавен интернета. Ето, GameMaker. Важното е, че се пише GameMaker, не Market, защото много хора са се заблуждавали, че се пише Market. Но е GameMaker. Ето ви. Не, така не се съгласявам. Тъпо. Аре, бе. Така, ето го. GameMaker 8. GameMaker 7. Тук пише 7.1, ама пак са тегли така. И тук GameMaker. Просто то там не е в студио. Но както и да е, значи. Просто натискате тук и теглите това. GameMaker го теглите и готово. Така. Сега го отваряме. Сега трябва да изчакам да се зареди. Ето го. Така, пишете Don't Update Now, защото ако искате, трябва да се го платите. Вярно, че стават много по-хубави, но пак не е най-добрия вариант. Don't Upgrade Now. Така, първо ни трябва Sprites. Всъщност, Sprites ето го от тук и от тук може да се прави. Ето. Спрайца, това е картинката на героя. Той така не се движи, просто това е картинката, с която ще се ползва. И ето сега, аз ще го нарека дух. Може и на български да ги пишете. Тоест, чимената. Така, и сега от тук трябва да си избере. Значи, преди това, чакайте малко, аз ще покажа как става. Значи, чакайте малко. Нищо не ме харесва тук. Тоест, опитвам се да ви покажа откъде ги изтеглям. Ето както ви е така. Режа, компютър. Така, да, ето се, така, чакайте, така, ето където пише Maze, натискате, избирате се, аз по-лесно ми е с, не малки икони, големи икони, така, чакайте сега средни икони, ето, аз избирам духа и окей. Тук, че още не ги гледайте. Първо не трябва сега обект.
Всъщност обектът е това, което се движи. И като му добавим картинката, става нашия герой. Така, и сега трябва да изберем. То ние имаме само това, честно казано. И сега да направим така, че да се движи. Ателант. Така. Къде беше? Чакай да малко да се сетя. Къде беше? Степ. Контрол. Код. Така. Кода и сега ще ми се наложи да отворя папката, защото аз не се го знам на изуст какво трябва от някъде пък да се припише. Така, скука, ребе. Така. Така, спрете сега на пауза и си припишете този код. Това даже не знам какво са тук. И тук, че имам минус ли, тире, аз го приписах също от някъде. Тоест копирах. После, като кача това видео, ще напиша кода и за да можете да се го копирате от там. Така. И paste. Така. Окей. Важното е да е на степ, защото иначе не работи. И така. Окей. Но, това, че имаме герой, който се движи, не значи нещо. Трябва все пак да го направим, така че и да се... трябва някъде да се движи. Тоест може да се движи, но къде ще се движи? Някъде. Ето, правите rooms, ето от тук, както аз направих. И тук в Objects натискате просто и готово. После можете да го преименувате, но както и да е. Ето така, натискате тук и от тук пробвате играта. Сега изчакате да се сейфне и ще ви покажа. Простете за този анализ, но трябва да се анализира. И гледайте, движи са. Не е чак толкова яко, като са така. Защото то просто, че се движи. То много омръзва това нещо. Една минутка не много, че е такова. И така... Сега направих една глупост, която ви не трябва да натискате това хикс. Или пък трябва да се натиска, да нямам най-малко представа. Сега трябва от начало. Ако искате, привъртете малко напред клипа. Не се включва. Защото... Тъм кликна. То ми дойде всъщност. Тоест понякога така става. Така, сега ще направим стени. Първо, така. Ето, сега. И това са стените. Така, окей.
Обект. Не знам защо и на обекта трябва да има име, като натиснеш спрайта и то ще става на практика картинката с име. Ама няма значение. Ето е стената сега. Първо, ето така, натискате Solid. Така. Ок. Това е за да не се движи стената. Така и... Окей. Така. След това... към духът трябва да добавим още нещо. Телъм, стена. И сега вижте, ето това и цък. Готово. Окей. Така, сега следва нещо малко по-важно. Ето, вижте, тук хикс трябва да стане 24. 24. Просто с това. Иначе много съм бърка човек. Защото то стане... Сами ако искате пробвайте. Така, значи задържайте шрифт, когато поставяте така, отстете, а пък с десния бутон на мишката махайте неща от стаята. Простете за това, ама... Тук е 3 нямчия. Така. Вижте сега какво ще направя. Чакайте, така не ми харесва нещо. Така. Чакайте сега, че аз без да искам обект нашия духа. И така. Сега правим още един спрайт. Така, сега и нея я правим на обект. Така, сега ще я направим така, че когато е в стаята да се движи. Трябва да изберете колко спите. Аз казвам колко? 4. Окей. Така. Извинете ме само за момент. Ако искате, малко го превъртете тая част. Така, ето. Така. Окей. Ето сега. За да направим така, че щом се докосне това духа с топката, играта да се рестартира. Сега чакайте в къде беше ето гейм. Така. Окей. Да, забравям се пак да сложа топките в стаята. Цък, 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 цък и цък. И нека да пробваме сега какво направихме.